И здравейте, пичове. Аз съм Годнес и сега ще цъкам малко... Нали, виждате. Егларс с някакви си... пичове. Ще двата нямат скин. Не, че аз имам скин, ама... Давай, този го спълна бързо. Айрон, не честно, този... Сега какво? Аз останах беден. Ти най-явно трябва да се бъзикаш. Окей, човек, пази се. Ха-ха-ха. Братле. Знаеш какво? Просто... Ще вземам блокове и ще отивам към... Дале. Мерси, че го освободи за мен. Така. Събирам за блокове, отивам, вземам диаманти. Добре. От това какво беше това? Чакай ми писа. Да е нещо важно. Чай да напиша. Че не му се клавиатурата на телефона. Така. Значи, вземаме си блокове. Така, пише ми добре. Сега. Но не, зле да се вземем една бронка, не. И един меч си вземем. Чакай един меч, но реших да взема броня, защото е по-важно. Не знам. Бронята... Не знам, някакси... Те с луден меч ме бият бързо. Този големия мап много дропка FPS-а. Само да потвърдя. Ако ви лагва, ако имате малко по-слаб комп. Да ви кажа, че не е... В смисъл... Не е от вас. Никакъв случай. От мапа е смисъл много пъкан с някакви неща, теглени. Сигурно нещата са теглени, не знам. Аз не съм професионалист в тези неща. Но... Като се движи ми вари с добро FPS, смисъл не знам, на места ми вари с добро FPS. Добре, пич, просто го направи така. Това ли е център? Много странен център, да ми се заблича. Тай... Аре. Дева. То слагало, найс. Пък и... Не знам, чайте, ако тези неща ги махна. По-добро ли FPS ми ходи? Да, по-добро е, но така ми е странно. Трябва ми блокчета. Бум. Пич. Тук има... Почнал съм го. Аз почти стигнах, той пич ще си прави друго. Найс. Така, трябва 5 диаманта. Чакайте. Сега да си дигна слушалките и паднах. Найс. Като моите слушалки са скапани. Може да не се чувам. Майко. Така. Ето го пича. Не, то сме гони. Спасете ме. Не знам какъв цвят съм. Джампърски скил. Найс.
Зад мене. И аз паднах. Така, нека да играем малко. Ще играем едно в едно. Чеца. Така, къде е едно в едно? Едно в едно. Добре. Само, че... Едно в едно, че те чека... What? What? Тъй. Охо, пич. О. Не, честно. Добре. Честно е. Controls. Понеже съм на лаптоп, ще го направя с стрелката. Да се справя така. А пък трябва да цъкам F5 и F1. 2, там къде е. Добре, сета. Почваме. Тук маповете поне не са лагащи. Негорс, мисля, че са най-лагащи. Пич, престани. Пич. Добре, остана на 3. Паси. Каква въйца? Що е в земята? Баси буклук. И пак на 3 остана. Това е някаква нова логика, не знам. То съм много добър. Те е в стата, куче. Мила пешкора, сета. Не ми харесва с те кожените айрен брони, какво там. Харесва ми с... не знам. Харесва ми с такива брони, с Diamond, полшинки. Къде то пиче, не бъда. Няма го. Сигурно е там. Почваме след 10 секунди и почваме. Къв. Добре. Знаете ли кога гледа как се игра на тлаченка? Ама нещо такова, не ми се игра на тлаченка. Така много умряло. Това ме на цели. Защо всички са толкова скилнати на ПВП тук? Или просто аз не съм играл от месец и половина, не знам. ПВП. Честно на слушалките. Така, Ти искаш да ме буташ, а? Убих ли го? Не. На 2 остана. Така гледайте, PvP монтаж. И там. И там. И там. Убихме го на половин сърце, лидис. Не. Не. Прескочи го. Мих. Hey, the motherfucker bitches, oh my goodness. Добре, остана на половин сърце, найс. Последния рунд. Hey, the motherfucker bitches, oh my god. И то се в земята. Найс. Не. Баси, какъв крит ми наби. Какъв крит. Ихей, мадафака. О, дракончо. Къде е стане? Не.
Не. Не. Добре. Ще гледам сега малко Skywars. За... Ево. Така. Маповете са два. Не, това са два. Нормал мод. Така. Трудно ли е да се играе на нормал, защото някои хора играят е така и не знам, някакси им е много... Марвич. Някакси ми е много яко, не знам, на мен ми е много тъпо. Защото... И някои хора... Видяха ли да играят така? What the fuck, човек? Какво е това? Аз играя така. По-забавно ми е смисъл. Не по-забавно, да искам да кажа... По-отдалечено. И аз така харесвам. В смисъл. Майхи. Така, тук да не купиш. Тук ти дава Lucky Ore, Potion Ore. Значи те дават Potion, то дава ресурс, в смисъл. Mystery Box. What in? Уе? Добре. Почваме 5, 4, 3, 2, 1. Така. Почваме, вземем това. Вземем и това. Вземем и това. Това вземем. Така, това да чупим. Кой ме стреля? Така. Чупим това. Вземем бронята. Почванка. Спид. Гол да чупим. О, супер! The best. Тъй. Бам. Така. Обработваме дървото. 3, 2... Така. Отиваме към пиче. Тук не бие. Напича му лагва. Или сървъра лагва. Или нета ми лагва. Не, той лагва. Как се изглежда? Така, той не си е копал такова оретата. Тук. Пидрас, ела тук те убива. Твоето мами, няма къде да багаш, кученце. Опа, как ще ти търмуша? Нищо. То е добро. Така. Там горе имало чест, бе. Аз се чудя много малко айтеми. Колко раз, бе. Хората, бедни хора ни остават. Така, това. Честно, пил съм. Нищо, аз ще бия с тази айрон брадичка. What? Как ще се добре. Добре, отивам към моя. Ма той падна, ма. Бе, това какво прави тук, бе? Да. Така, отиваме. Скачам. Ще направим една. Опа, нищо 3. Закъсне. То отчупил всичко. Аз нямам ресурс, нали? О, емералд. Найс. Вземаме кирката. Чупим го. Левел. Абе, стига с тази вода, бе. Окей, за тази вода. Ево. Just in time. Не. Добре, така по-добре. Под звездите дигам по Джеф Бенз. Бам се. Добре, unlimited. Охо. Къде са фър...
Така. Ще качим горе. Мах се! Лава, храна. Всичко. Мистерито е unlocked. Така, чом. Дърво. Така, пича авка. Найс. Убивам пича, убивам ме. Добре, найс. Каска. И друго не ми трябва нищо. Така, нека да разтоварим стоката. Значи, това не ми трябва. Значи, оставам всичко, без някой нещо. Някой. Добре, как така ще оставите последата? Много безпокойни хора, много. Имам Diamond Match Wrestling. Ого, то е енчант! Бе, дейл! Така, ще играем Окей бокс. Импът. Това което пеек. Знам, че не знам къде, нали, табелата искам да кажа. Но трябва да се джампне това. Чакайте, ще намеря се. Господин... О! Това пак не е жив. Въобще. Така. Тук с това. Тук някакви си джунджурики. Това пък е някакво езеро. Табели или няма тук, как гледам. Тук е някакво си баси аутистите слагат красиво място. Колко красиво място, някакво си. Ама то няма табелки. Аз съм сляп, брат. Сляп съм. Не. Аз съм аутист съм. Както и да е. Тук е... Тук е очукан всякъде, окей. Пак какват сървъра, не знам. Вижте колко е ръчнато. Не знам. Хора, надявам се клипът ви е харесал. Ако ви е харесал, палец нагоре. До следващия път и чао. Чайте как се спираш, ада.